Съпредседателите на Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев отказаха да преговарят за подкрепа за правителство с мандат на ГЕРБ СДС. На Националния съвет единодушно беше взето решение, че Продължаваме промяната ще бъде конструктивна опозиция на кабинет на ГЕРБ. Нашата дефиниция на евроатлантическо правителство е евроатлантическо правителство без корупция. Знаете, че ДПС, ГЕРБ и Възраждане имат 130 депутати. Пълно мнозинство. Това е коалицията, която свали нашето правителство и вкара страната в новите избори. Отговорност на тази коалиция в момента е да даде алтернатива на управлението, след като е получила доверието на избирателите. От ГЕРБ СДС вече категорично заявиха, че не биха направили коалиция с Възраждане, като сега най-вероятният сценарий са нови предсрочни избори. Освен ако Продължаваме промяната не направи коалиция с ДПС или Възраждане, защото само с гласовете на Демократична България и БСП биха имали едва 98 депутати от нужните 121. Все пак от Продължаваме промяната заявиха, че ако се стигне до мандат на друга формация, включително и тяхната, ще проведат вътрешно партийни обсъждания, след които ще се вземе решение. На последните парламентарни избори станахме свидетели на неочаквани развръзки. Знакови лица на отделните партии останаха извън парламента, отхвърлени от народа. На първо място това са остриетата на БСП, журналистът Александър Симов и Филип Попов от Видин, близки на лидерката Корнелия Нинова. Цвета Караянчева от ГЕРБ също не бе предпочетена от гласоподавателите, заедно с професор Асен Балтов, бившия шеф на Пирогов. От Демократична България без депутатски кресла се оказаха Антоанета Цонева, както и Хасан Адемов от ДПС, който от 20 години не е работил нищо друго, освен депутат. Извън парламента остава и бившия финансов министър от кабинета на Орешарски Петър Чубанов от ДПС. Без депутатска заплата остава и бившия екологичен министър Борислав Сандов, който е изместен с преференции в 23-ти избирателен район София и отхвърлен от хората в Монтана. Вероятно в парламента няма да влезе и професор Георги Михайлов от БСП, един от най-дейните в Народното събрание по въпросите на здравеопазването. Народът обаче им показа мястото и това, че не са никакви лидери. Протест се проводи откриването на българския клуб Цар Борис III в Охрид. Събрали се са около 100-200 човека, повечето членове на ВМРО от ДПМН. Имаше обидни думи и плакати – българи татари, българи фашисти и други. Обидите бяха към България и към Цар Борис. Те започнаха да хвърлят яйца, имаше опит за арестуване на един от участниците в тълпата, но полицаите се отказаха. Българите, откриващи клуба, по никакъв начин не провокираха тълпата, разказва Атанас Величков от трибуна. Официалната политика и тези, които правят протестите, и властта, и опозицията се оправдават с имената на клубовете, разяснява той. Това обаче е лъжа. Каквото име да се сложи, ще е проблем за антибългарската пропаганда. Основният проблем не са тези 100 или 200 човека, организирани от проруските партии, тук заявява Величков. Проблем е, че в Македония няма разделение в политическия и медийния елит по отношение на България. Ако не искаха това да се случи днес, то нямаше да се случи. Всички медии са антибългарски ориентирани, независимо дали са опозиционно настроени или близки до властта. Те твърдят, че България иска да им вземе историята. Припомняме, че миналата седмица по време на футболния матч в Скопие между националните отбори на България и Република Северна Македония, българският химн беше освиркан, а от трибуните се чуваха обидни скандирания срещу страната ни. Подобни обиди имаше и преди месеци, когато България, Франция и целият Европейски съюз бяха под прицела на македонските провокатори, късайки и палейки Преспанския договор и френското предложение за членство на Република Северна Македония в Съюза. Една от съществените грешки на много от българските политици през годините беше, че говориха за българско малцинство в Македония, включително в Република Северна Македония, а българите са държавотворен народ в тази страна. Това коментира историкът Пламен Павлов на сеща дискусия във Варна. Именитият учен представи и допълненото издание на книгата «Македония. Историческата истина», на която е съавтор заедно с професор Людмил Спасов. Форумът бе организиран от читалище Македония 2005 с финансовата подкрепа на фонд Култура на община Варна.
България не отрича правото на всеки човек да се обяви и чувства такъв какъвто иска, но не и на цената на истината, посочи професор Павлов. В двустранните отношения трябва да има, разбира се, добронамереност, трябва да има диалог, трябва да има икономическо сътрудничество. Това са неща, които са напълно задължителни, но в никакъв случай не може да става за сметка на истината и най-вече на правото на хората да знаят истината, тъй като от македонска официална страна се иска от нас да някакси едва ли не да сложим кръст на истината. Близо 130 000 македонски граждани не са посочили етнически произход и това е показателно, смята още историкът. По думите му, България трябва да води по-активна политика, включително за да компенсира стари грешки, допуснати преди десетилетия. В голяма степен сърбаме плодовете на една погрешна политика, особено на комунистите, които допуснаха да има македонска нация, нали, нещо, което никоя друга компартия от цялата планета не е правилна. Румънската компартия никога не признава, че има молдовска нация. Действия могат да станат, ако има двустранен диалог. Значи правителството, предишното на Кирил Петков, се опита един вид да представи това като ново откритие. Това не е вярно. Всички правителства в България се опитвали там съпротивата я прави самата македонска власт много често. За различни бизнес проекти, за прословутата ЖП линия, която идеята още от времето на Митхат Паша, т.е. една много стара идея. Така че в това отношение ние трябва да бъдем последователни, настъпателни, а не да изчакваме. България има да навакса своето изоставане в подкрепа на българските общности зад граница, което е значително допуснато по различни причини, вследствие на злонамереност, на невежество, а и на слугуване на чужди интереси, коментира още професор Павлов. Близо 900 000 пенсионери започват да получават от днес увеличените си пенсии след направеното преизчисляване към 1 октомври по модифицирано швейцарско правило. Това са почти половината от хората с отпуснати трудови пенсии до края на миналата година. Плащането е по график в пощенските станции от днес до 20 октомври. Също днес хората, които получават парите си по банкова сметка, ще получат превод. Преизчисляването намалява разликата между отпуснатите назад във времето трудови пенсии с тези от последните години. Статистиката показва, че 894 249 възрастни вече имат по-висок изплащан размер от този месец, а средното увеличение, постигнато от прилагането на модифицираната формула, е 123 лева. Най-много са хората с по-високи размери на пенсиите, които са отпуснати до 2007 година включително или над 550 000. Според данните на НОИ, между 50 и 100 лева към изплащаната пенсия спрямо септември, през октомври добавят 237 000 възрастни. Между 100 и 200 лева, други 224 000, а диапазона от 10 до 50 лева увеличение имат 216 000 пенсионери. От този месец и таванът на пенсиите е повишен на 3400 лева. Разпорежданията с новите размери могат да се видят през интернет страницата на НОИ и електронната услуга достъпна с ЕГН и персонален идентификационен код. Документа може да се получи и при поискване в приемните на НОИ. Близо 10 000 заявления за енергийна помощ са подадени в Агенцията за социално подпомагане в Кюстендил, каза директор на звеното Радостина Васева. От тях над 1300 е направен отказ, тъй като не отговарят на показателите и критериите за отпускане, добави още тя. Подадените заявления за отпускане на енергийна помощ за областта са повече в сравнение с отоплителния сезон за миналата година, отбеляза директора на службата социално подпомагане Радостина Васева. Хората очакват, че биха били включени, така че подават документи, но системата преценява на база на всички критерии. Заявления могат да се подават до 31 октомври. Заради скъпите горива и скъпия ток и в Кюстендилско се забелязва тенденции домакинствата да сменят горивото си за отопление, минават на дърва, каза експертът. През последните 24 часа у нас са поставени 1971 дози ваксина срещу COVID-19, а общо от началото на вакцинационната кампания са 4 555 888 дози. Новите потвърдени случаи на коронавирус в България за последното денонощие са 685, сочат още данните на единния информационен портал. Направени са 5383 теста, което означава, че делът на положителните резултати е 12,7%. Починали са 4 пациенти с потвърдена коронавирусна инфекция. Към днешна дата в болница са 636 души с диагноза COVID-19, от които 46 са в интензивно отделение. Новопостъпилите в болница са 97. Излекувани през последното денонощие са 355 души.
Три групи с мигранти са заловени от службите в района на Ихтимали Вакарел, съобщиха от прокуратурата. Те са задържани в рамките на 7 часа, като общия брой на чужденците е 57, разположени в два микробуси и една лека кола. Те са пътували от Бургас за София по автомагистрала Тракия, спрени са от полицията в района на Траянови врата и не са оказали съпротива. Техните превозвачи също не са се опитали да избягат или да се дърпат от полицаите, както в други случаи. Повечето задържани са мъже на видима възраст между 18 и 25 години от Сирия и Афганистан. Няма лица под 16 години, а задържаните са отправени към специализираните учреждения по надлежния ред. На тримата водачи са повдигнати обвинения за каналджийство. Каналджиите са признали, че са извършили престъплението за пари и само е трябвало да превозят мигрантите от Турция до Сърбия. 9704 моторни превозни средства са проверени в рамките на разпоредената специализирана полицейска операция за спазване на закона за движението по пътищата. Извършен е контрол на 12378 водачи и пътници. Съставени са 2768 фиша и 865 акта за установени административни нарушения. Акцент в акцията е недопускане на управление от водачи, употребили алкохол, наркотични вещества или техни аналози, както и управление на МПС от неправоспособни шофьори. В рамките на изминалия ден са хванати общо 25 водачи, качили се зад вулана след употреба на алкохол. 15 от тях са шофирали след употреба на алкохол от 0,5 до 1,2 промила, 10 с 1,2 на 1000. Трима са отказали да бъдат тествани. Под въздействие на наркотични вещества или техни аналози са засечени да шофират 14 души, а 9-ма спрени за проверка са отказали да бъдат тествани. Жена на 47 години е превела на мъж, представящ се за медицинско лице, над 18 000 лева за по-малко от месец, съобщиха от областна дирекция на МВР в Добрич. Потърпевшата е подала жалба в полицията. Между 20 август, когато е започнала да поддържа контакт с непознатия, и 16 септември, тя му е превела сумата от 18 417 лева. На 8 август мъжът е поискал покана за приятелство от потърпевшата и двамата започнали да кореспондират всеки ден чрез съобщения в социална мрежа. Той се представил за военен лекар в Кабул, Афганистан, разведен с две деца, германец по произход. Казал е, че майка му е българка, поради което относително добре владее български език, обясниха от държавното обвинение в града. Сумата от 18 417 лева е изпращана поетапно и по различни сметки, като по думите на пострадалата преводите са нарежени в полза на граждани в Румъния и Италия. Те първо ще се установява кой е титуляр на сметката и кой стои зад профила в социалната мрежа. Предстои да бъде определен наблюдаващ прокурор, който ще прецени какви действия да бъдат предприети и дали да се използват методите на международната правна помощ чрез Европейска заповед за разследване, ако сметките наистина са в чуждестранни банки в държавни членки на Европейския съюз, каза още прокурор Илиев. По думите му, разследването ще бъде много трудно и изискващо сериозна професионална подготовка. От МВР припомниха, че в страната има и други подобни случаи и призоваха гражданите да бъдат особено внимателни и да не се подават на машинации. Доброто управление на хотелите става все по-важно за качественият туризъм у нас. От значение е не само да се намери персонал, а той да бъде задържан. Това става само с целенасочен менеджмент. Мнението си сподели председателя на Варненската асоциация на хотелиерите и ресторантьорите Павлин Косев по време на 6-то издание на Туризъм Експо Дестинация Варна. Предизвикателствата пред сектора продължават. Този сезон най-трудното ни беше трудната непредсказуемост, т.е. това, че не можем да планираме нищо. Нито персонал, нито стоки, материали, услуги, нищо не можем да планираме, защото всичко ден за ден се променяше. Много късно започна лятото, но аз бих го отчел като успешно лято, защото въпреки всичко септември беше добър сезон. Дори към днешна дата имаме хотели, които са пълни. Липсата на полети от Русия този сезон не се е отразила драстично на заетостта, казват от сектора. Българите и тази година са предпочели родното Черноморие за ваканцията си. Това, че две години бяхме в локдаун и българите бяха принудени да бъдат в нашето Черноморие, голяма част от тях препознаха българското Черноморие и една част от тях се върнаха тази година отново при нас,
което се радваме и което означава пък, че ние сме успели да си свършим работата и да ги върнем доволни отново. Ами предстои зимен период, в който за сега продължаваме да имаме много конферентни събития. Туризъм, календара е страшно наситен. Предвид това, че две години имаше застой и много от събитията се отложиха за напред. По време на експото основните теми, които бранша засегна като значение, са възможностите за преодоляване на всички кризи и адаптивност към постоянно променящата се бизнес среда, иновативни решения и идеи за оптимизиране на работният и технологичен процес, както и създаване на трайно взаимодействие между бизнеса и крайните потребители. Във Великобритания предупредиха от националното електрозахранване, че шансовете за недостиг на газ през зимата се увеличават и е възможно на места да бъде въведен режим на тока. Тричасов режим на тока може да имат британските домакинства през зимата. Ако се стигне до тази мярка, потребителите в някои части на страната ще бъдат предупреждавани един ден предварително. Това ще става, когато има най-голямо потребление. Рано сутрин или по-вероятно във вечерните часове между 16 до 21 часа. С режима се цели да се намали консумацията на електричество с 5%. Спешният план трябва да бъде одобрен от крал Чарлз III по препоръка на министъра на икономиката. От компанията обаче уточняват, че сценария с режим на тока е малко вероятен и до него може да се стигне само при голяма ескалация на енергийната криза. Британските медии припомниха незабавно, че по време на кампанията за премиер на страната Ли Страс обеща, че няма да има режим на тока. Италианското министерство на екологичния преход издаде нов указ за отопление през зимата, съобразен е с плана за намаляване на потреблението на природен газ. Предвижда се по-кратък зимен период за отопление и по-ниски температури за отопляемите помещения. Пусковият период на отоплителните инсталации се намалява с 1 час на ден, а експлоатационният срок на предстоящия зимен сезон се съкращава с 15 дни, началната дата се отлага с 8 дни, крайната се изтегля с 7 напред. При наличието на особено тежки климатични условия, общинските власти могат чрез разпоредби да разрешат включването на отоплението и извън определения период. Схемата не се отнася за болниците, детските градини и ясли, плувните басейни, сауни и други подобни, както и сгради, използвани за промишлени, занаятчийски, както и сходни дейности. Температурите на въздуха за промишлените сгради се намаляват с 17 градуса, а за всички останали на 19 градуса, включително и частните жилища. Боксов клуб Априлец Бояджик, чието президент е управител на телевизия Скат Данчо Хаджиев, има двама нови шампиони на държавното първенство по бокс до 18 годишна възраст. Говори треньорът Димитър Мутафов. Току-що се връщаме от Горна Оряховица. Та имаше първенство за младежи, които са 17-18 годишни. Между тях и нашите две момчета. Един е името му Иван Христов, който игра 3 мача и победи всичките противници. Даже и тримата чуха броенето на свята, малко неудобна работа, но чуха и стана апелационен шампион, може би един от най-добрите. Другото момче, Петър Петров, взива 5-то място, но той още е млад, 80 кг момче и в него има бъдеще. Аз благодаря много на телевизия Скат най-много, която вече толкова години ухажва, грубо казано, тия млади хубави момчета от община Трънджа, които ги възнаграждава, поощрява и дай Боже да бъдеще да бъде така, но и ние да показваме, че сме спонсорирани от най-хубавата, най-гледаната телевизия Скат. Благодарение на спомоществователството на телевизия Скат растат млади български таланти в бокса, бъдещи европейски, световни и олимпийски шампиони.